пъзела образува красива картина, така и различните култури и хора в Европейския съюз създават богатство и хармония. В нашия общ културен пъзел сме обединени от идеята, че различията ни правят по-силни. Споделяйки традиции, изкуства и истории, изграждаме по-добро разбирателство и приемаме уникалните черти на всеки един от нас. Този културен обмен е ключът към по-сърдечна, толерантна и обединена Европа. Заедно формираме историята на утрешния ден, която е пъзел, в който всяко парче е от значение. Всеки може да бъде част от този вдъхновяващ образ. Нашия културен пъзел, който обединява сърцата и обогатява душите ни. Хората на изкуството създават магията на нашите животи, но често техният труд и талант се пренебрегват. Решението: повече финансиране за проекти, създаване на работни места и насърчаване на сътрудничеството между творците и бизнес сектора. Младежката ангажираност е ключът към свежи идеи и иновации в културата. Нека подкрепим образователни програми, стимулираме създаване на младежки центрове и насърчаваме младите таланти да се изразяват свободно. Цифровият свят отваря врати към неизмерими възможности. Дигитализацията на културата не само разширява достъпа до изкуство, но и дава възможност за нови форми на творчество и израз. Програми като Еразъм създават мостове между културите. Нека инвестираме в повече образователни възможности и да подкрепим студентския обмен, за да насърчим многоезичието. Разнообразието е нашата сила. Нека се учим от богатството на другите култури, за да построим по-отворено и разбиращо общество. Езикът е ключа към взаимното разбирателство. Обменът на езикови знания и практика играе ключова роля в преодоляването на езиковите бариери и създаването на по-глобална